Ако сте под 18 години или е преди 10 вечерта, моля не гледайте това видео. Или най-малкото изгонете баба си от стаята. Защото ще ви споделя нещо много лично. Правил съм тройка. Добре, правил съм двойка, правил съм и единица. А вие дали сте правили единици? Чакайте, стойте! Занимай. Госпожо, Няма време. правите ли секс сама? Правите ли секс сама? Това ще го гледат моите родители, така че изобщо не искам да говорим. Добре, според те, твоите родители правили ли са секс сами? Не знам, не... Всеки сам за себе си, смисъл. Сигурно. Правим. Много ясно. Добре, какво си представиш докато правиш секс сам? Ами, със сигурност не никой от тях двамата. Не го мисля. Have you ever tried to do sex alone? Have you ever tried to do sex alone? What is this question? It's for Nova. Are you kidding? No man, we're not kidding. It's a serious question. It's a serious question. Come on. Може и ръката интимно или... Може и не знам, може и да не знам. И остата интимно, ако си по-флексибъл. Обичам да правя секс сам ето така и някой да прави нещо. Да. Какво? Не съм. Го излага. Правила ли си секс сама? Не. И ти излага. Братле, ти поне ще си признаеш, че си правил секс сам. Да, всеки ден по три пъти. Правили ли сте секс сами? Това е много въпрос. Разбира се, че не. Излага. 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 Не, никога не лъжа. Никога не си правила секс сама. Не. За Бога. Извинявайте за въпрос, обаче правите ли секс сам? Да. И ми е много год накрая правил. Как така сам? За мастурбиране? Да. Нормално. Добре, за какво си мислите докато мастурбирате? Не си представяте. Виж сега, ние като бяхме в армията, дикам бяхме точно, нашето време беше точно на плажа, така че имаше материал. Правиш ли секс сама? Какви сте въпроси, бе, господине? Не виждате ли, че съм заета да манифестирам? Случва ми се, да. За какво си мислите? Различно. То не е било веднъж, то. За какво си мислиш през това време? Какво си представяш? Умрели кученца. Правил ли си секс сам? Аз? Не аз. Да, ти, братле. Не. Лъжеш. Секс сам не разбираш ме, смисъл. Смисъл, това е малко неудобен и личен въпрос и не знам. Предпочитам да не отговарям на подобния въпрос. Добре, за какво си мислите докато правите секс сама тогава? Моля ви. Какво си представяш? Какво си представям? Както всеки мъж. Ти какво си представяш? Аз си представям, примерно бих си представил от теб. Мен? Да? Обратна ли си? Братле. Да, не знам. Правил ли си секс сам? Не. Скоро. Ние се пазим за първата брачна нощ. Кога за последно правихте секс сам? Аз кога правя секс? Сам. Като правиш секс, за какво си мислиш? За нищо не си мисля за това. Какво си представяш? Какво да си представям? Това е много хубаво. Правил ли си секс сам? Как сам да правя секс? С Мара Шепот и с Пете Баджака. Да. Пете Баджака! Да. За коя известна, примерно, последно си мисли? Любимка ми е Дженифър Лопес. Дженифър Лопес? Да. Ама какво си представяш, Дженифър? Какво ти прави Дженифър? Че до мен че правиме любов. Правил ли си секс сам? Абе, секс. Ти правиш ли секс сам? Честно ти кажа, почти всеки ден, сутрин и вечер. Правиш секс сам. С левата или с десната? С дясната, лявата на... С лева. Телевизия си ги задават всички. Абе, мали, то остави го това, погледни го. Какъв е бръмба, бати катерицата. Голема катерица си.